Ние се стремим да сме уникални в това какво предлагаме на нашата публика. Изкуството като качество, като международно признание, като инвестиционна стойност. Това е нещо, което отличава и отличава винаги галерията. Благодарна съм на партньори, различни компании, които се стремят да подкрепят съвременното изкуство и популяризирането му, достъпа на публиката до такова изкуство. Чрез тях ние успяваме да съществуваме. По пътя нагоре определено е имало моменти на съмнение. Аз съм човек, който много бързо взима решения, изключително логичен и благодарение на дългогодишния ми опит и правилните хора, които винаги са били до мен, тези моменти съм ги свеждала наистина до минимум. Мениджърът е фокусиран върху това да управлява процеси, докато лидерът вдъхновява. Основната роля на лидера е да изгради доверието на хората в него и да споделят една и съща визия, едни и същи ценности. Балансът е в това да имаш визия, мечти и реалност, и креативност, и дисциплина. Това е най-добрият баланс. Аз свързвам всяка цена с краткосрочните решения. Нищо краткосрочно за мен не е устойчиво. Единственото в бизнеса, което бих направила за всяка цена, е свързано с качество на услугата или на продукта и фокус върху клиента. В личния живот за мен е важно не какво постигам аз, а хората или екипа ми около мен да са щастливи, доволни и мотивирани. Управлението на бизнес е едно своеобразно огледало за нас самите. Научаваш както за силните си страни, така и за слабите такива, които често човек пренебрегва в ежедневието си. Научаваш се да се справяш както с успеха, така и с провалите. Аз, например, по пътя осъзнах за себе си, че съм доста по-устойчива, отколкото съм предполагала и доста по-упорита. Научих се да делегирам, да си доверявам, но може би най-важното, което научих е колко ценен е екипът.